момента ще заредим електрическата Kia Soul в специалната зарядна станция и ще видим колко време ще отнеме. Това упражнение не е трудно. Да, така. Нека да видим как става. Първо включваме кабела в зарядната станция, много елементарна процедура, след това включваме в автомобила. Има светлинна индикация на таблото, 3 сини лампи, които всеки момент трябва да започнем да светят. Ето в момента вече свети, да. И сега ще проверим вътре за колко време ще заредим. Да, при пълен заряд лампите изгасват. Значи, 3 часа и 45 минути. Да, в момента тя е заредена на 26%. През зарядната станция става зареждането доста по-бързо. Така е, да. За около 5 часа, може би, трябва да е пълен заряд, защото вчера демонстрирахме с обикновената електрическата система. 13, 12, 13 часа, да. Точно така. Така че сега в момента бързо ще я заредим. За 4 часа ще бъдем готови.